Самотен остров за продан. Скали. И тук там е някой дръвчекът на Бола брада. Птици. Разтревожихме кормораните и чайките си. Риби, има ли риби? Я да има риби, дали има. Коло няма го купуваме, защото няма риба, нали те? Няма, има много чайки, аз не мога живея. Да. Представяш си, цял ден да ти. Квакът на главата. И цяла нощ. Така. След направен оглед решихме, че няма да го купуваме. Там на Тасос. Там може да има нещо за нас.